осмели се отборите, но български отбор тогава показа, проправи пътя. А междувременно видяхте 31,400 за лентите и топките на Азербайджан, а сега отправяме поглед към до момента наистина най-добрия отбор през сезона. Ансамбъла на Италия. Най-сработени са. Няма как по друг начин да бъде. И класиранията им показват и оценките, разбира се, именно тези мои думи. Страхотна идея има в тази композиция. Мартина Чентофанти, Аниезе Дуранти, Алесия Маурели, Даниела Магурани, Лаура Парис и Мартина Сант-Андрея са шесте момичета, които продължават да се състезават за Италия, дори и след Олимпийските игри в Токио и след Световното първенство съответно. Мога да ви кажа защо продължават. Техните амбиции са Олимпийската титла в игрите в Париж. Безспорно най-опитния от старайци и вървят напред. 34. Ето може да видите на... Ами, състезателките правят това, което треньора им каже. Така че предполагам, че трябва малко време за настройка на повечето треньори да започнат да гледат на правилника по съвсем различен начин. Веднага казвам, че при по-класните отбори това не личи изобщо. Като този, който сега ще наблюдаваме, отбора на Италия.
Доколкото успях да видя, имаше едно леко изпускане на финала преди последния елемент, но страхотно изпълнено съчетание с ужасно много натрупана стойност в него. Как ще кажем, енергията, класата на италианките по друг начин изобщо стоят на килима, още от самото навлизане си личи и тяхната увереност. Искам само да ви кажа, че много пъти съм се чудила и наистина се възхищавам на професионализма на техния треньор Емануел Макарани, тъй като тя... Този отбор на Словакия също е доста млад, така че всичко за него е опит в момента. Междувременно 35-450 за тима на Италия, 8-9 за... артистичност. За предишното им съчетание те получиха 9-0-50.